Междувременно, по време на Аграрната комисия в парламента в късен следобед вчера протестиращите обявиха, че най-важният въпрос е падането на тавана на помощта от 250 000 евро. Тогава от агроведомството контрираха, че едва 81 човека са достигнали до него. Стигна се до обиди към министъра на земеделието. Председателя на земеделската комисия Десислава Танева пък беше принудена да освободи от заседанието председателя на Асоциацията на животновъдите Бойко Синапов заради неприемливо поведение. Ден и половина след отварянето на приема по деминимис на 20 ноември са подадени 13 000 заявления, а очакванията са до края на срока, който е 1 декември, техния брой да надхвърли 30 000. Не ни обвинявайте, че сме алчни. Тук го казвам пред депутатите, за да може да знаят. Ние сме работещи хора. Алчните са други. Просто вие бъркате. Така, по втората точка. Деминимис. Има тук един протокол, който сме го подписали и министър вътре го подписа заедно. Какво? Може ли да си представите? Викат ни нас. Ние не сме на заплата в Министерството на земеделието. Губим се времето. 3 часа работим. Всички страни взехме еднодушно решение. Съгласихме се, подписахме по инициатива на министър вътре. Нека да подпишем един документ. Да, ние сме съгласни. Преспиваме и на другия ден взимаме съвсем различни решения. Искам да започна с таваните по украинската помощ. Ако Народното събрание ми нареди да нарушим европейския регламент, ще го изпълня. А такива хора, дето имат такъв речник, не могат да ми наредят да наруша европейския регламент. Целият сектор е в такава криза. Не може да подкрепим, напротив, ще подкрепим министъра да изпълнява решения, които съответстват на законодателството.